Аз подкрепям Нина Ставрева за кмет на община Каварна и съм част от листата на БСП, за да докажа на младите хора, че те имат бъдеще в Каварна. Искам да участвам активно в взимането на решенията, които ни касаят. Гласувайте с номер 7 в интегралната бюлетина. Уважаеми съграждани, реших да съм част от листата на БСП за общински съветници, защото тя е сформирана от хора, професионалисти. Хора с идеи за развитието на общината. Подкрепям Нина Ставрева за кмет. В нейно лице виждам човекът, който би променил модела на управление и подкрепил средния и малък бизнес. Скъпи съграждани, подкрепям Нина Ставрева за кмет на община Каварна. Част съм от нейния екип и ще работим за развитието на туризма и облагородяването на града. С тази идея смятам да запазим повече млади хора в Каварна и да създадем повече работни места. Гласувайте на 25 октомври с номер 7 в интегралната бюлетина. Във връзка с предизборната кампания за кмет на град Каварна, много кандидат-кметови посетиха нашия клуб на пенсионера Радка Чаушева. Между тях бе и една млада, хубава, красива, възпитана, културна и ерудирана личност Нина Ставрева. Жена, изпълнена с много амбиции, желание и хъс за работа. Но трябва да кажем, че тя се е заела с една много трудна и отговорна задача. Пред нея предстоят много трудности. Пред нея ще има възход и падение. Но тя, жената, която притежава много желание, хъс и амбиция за работа, ще намери сили да се изправи и наново да поеме по дългия път. Точно в лицето на Нина Ставрева виждаме бъдещия кмет на Каварна. Уважаеми съграждани, ако вие ни подкрепите и ни се доверите, ние ще работим открито за вас и вашите проблеми. Гласувайте с номер 7 в интегралната бюлетина за кмет на община и общински съветници.